Доброто момци, Делакиничи. Добре, ще на моя новия. Аз съм Кристиан. Айде си на маската. Доброто момци, Делакиничи. Добре, в влогча, що повторно снимам kao рандом влог, къде ще се деша, не знам защо, колко съм паметен. И сега идам по нива, и ще кидам край баба, ке пиеме с баба кафе. И след това сакам да го снимам и да имам kao контент за видео. Така, лайк, сабскрайб и ние можем да одиме. Иначе, сонце, саатът е 8:15. Аз си идам сега край баба. Валя ги биде вързан на кучето, се надевам. Пошо окей, аз се заебав. Значи обожавам да влогам. Бой. В последно време много ми се върди песната на Раста и на Реля. Мала и мале генге, узви нещо воля, спущи тай пиштоле. Ладно. Ладно не би рекал да толкова ще имам дух под мене и якна. Не би... Иначе аз си пишам кава песна, нова, що би трябвало до декември. Иначе, кой ги гледа вие? Знаете, що ми се върти глава кава? Има нива, фантомка ки си стами кава. Мой, пасти глиза по njoj. Правя мелодije, бием виски, не знам брой. Сега не имам тюк. Кютате! Иначе, аз си пишам... как да стана фен? Селяк. Селяк сме ги ебига. Иначе, аз си пишам песна kao... година не ga престанат. И аз си пишам го песна онлайн родителска. Знаеш, що ми е? Не е битно далекико, на часке до векет. Не е битно, не е битен часът, само нека иде газ. Да. Не е битен часът, само нека иде газ. Не иде живот, али иде газ. Не си нищо число. Иначе, аз много страшно ми се върти тази песна в глава, кой генге. И адио море. Окрени ми леđa, да не гледам суze от зеницама, да не гледам усмех како се конча, да кажеш ми да, добра съм я. Окрени, а поля не знам да владам, други с руke mi pada. Чаша кристала, što se lomi коми. Адио, амореш, волим те яко и яко. Значи пишете ми в коментари дали сакате предизвици и пишете какви предизвици. Да. Иначе Диана Оруджи ме сбесна с песната. Леле, око ми сълзи фак. Буквално Диана Оруджи ме сбесна с тази песна, така и се вика Беля. Рефренът иде, значи песната е толкова добра, що целият вокал иде такова бум. Значи много яка песната, жими се. Жими се много яка тази песна. Као, всеки ти бидам беля, имам памет ми го взема. Значи много е сега тази песна, майки ми. Имам памет ми го взема, он е проблематичен, мене ми е проблем. Абе, ако иде газ. Не е битно како ида, само на час нека иде газ. Немoj да се чудите откъде ми е жичка, да не беше чаля, докато ми беше причета. Не съм била, да стране ми е паднало на памет. Нека знам да сбеснам, али имам понашание. Абе. Оценките ми село, дома мене ке ме направят лом.
Світе одна онлайн час, а я сам гуляю PewDiePie. Сам гуляю PewDiePie. Недавно следен час, я п'є чай. А коли професорка таке каже, Кіко, що вреш, а я ски кажем, тато она лаже. А ти, слак, там квалитет, видно такой голос не телефон. А вообще, кто квалитет брос? Джимса? Світе і на следен час, а я сам гуляю PewDiePie. A cualquier ruina vemos odgovaranie w klas. Profesor takie ostane Kiko i Kevin na glas. Nie masz jedinicy, a ja skikaczem. Ona laże, ona laże. Ona laże, ona laże. Оценки там и селом, дома Кевина правотлом. Стим хакева подкопила, комментарий пусть графный влог. Мало и малое генге, узнали, что более спустить так и что ли. Хотя, ставь на кебас, семья туго делает. Самое сагажданное вещь, пищи ми вот. Так. Сюда до салона патики. И да инарен. Что это? Сильмирем. Здорово. Оценки там и селом, дома кемена правотлом. Что радишь? Все пустора? Ага.